за това, че си ни изкупил, за това, че си ни прибрал отвътре оградата, за това, че си платил цялата цена и ни даваш изобилен живот още от сега. Въпреки че ще живеем колкото ти прецениш все още на тази земя, научи ни как да живеем и да продължим напред с Теб в сърцето. Господи, помогни ни да отворим сърцето си за Тебе. Помогни ни да дойдем при Тебе. Научи ни как да Те слушаме, да се вглеждаме в Твоя характер, така че Твоят прекрасен характер да се изобрази в нас. Татко наш, благослови всички тези прекрасни хора, които отделиха от времето си и тази вечер, за да дойдат при Тебе. Всеки има своята болка, всеки има своята грижа, всеки има своите очаквания от Тебе. Моля Те, докосни всяко сърце, докосни всеки живот, всеки човек, който е дошъл тук. Господи, тези хора нямат желание просто да си губят времето. Те са дошли тук, за да чуят Твоя глас. И моля Те, говори направо, директно в тяхното сърце. Отговори на всяка нужда и на всяка молитва, която се издига към Теб. И ако тук има хора, които още не са говорили с Тебе и още не са в близки отношения с Тебе, моля Те, пригърни ги по много по-топъл начин, привлечи ги при себе си и им помогни да Ти предадат живота си. Молям Те за една спокойна вечер. Моля Те да благословиш всеки, който е дошъл тук, да благословиш тези, които ще пътуват обратно, да ги пазиш по пътя, благослови цялото село, всички, които ръководят това село и всеки дом, всяка улица, всяка личност, за да може да се чувства Твоето присъствие на това място и да се превърне това място в място на благословение. И тогава ни научи как да отидем при другите и да споделим своята вера с тях. Славим Те и Ти благодарим за всичко в името на Исус Христос. Амин.